Как бързо и лесно да сложиш навигацията на голф петица? Първо се разглобява горната конзола, като тя не трябва да е в две части, защото в този случай е счупена. Намираме откъде най-лесно може да се извади и махаме винчетата. Премахваме пластмасата, след което и радиото. Не забравяме да извадим буксата за радиото и главната букса. Свързваме навигацията към главната букса, след това тази за радиото. Включваме и вентилатора, слагаме GPS антената, буксата с ходове за микрофони, пъхаме конектора за антените и можем да сложим навигацията. Тестваме дали бачка, връщаме винчетата, внимателно закрепяме пластмасовата рамка и тестваме аварийките. Сглобяваме си горната конзола, завиваме винчетата и леко поставяме пластмасата. Вече сме с брутална навигация и имаме цял инструктаж. Имаме си плеер за флашките, както и с текстия за твоите плейлисти. Ами хайде да пуснем малко музика. Google навигацията също работи перфектно, както виждате. Опа, някой звънка. Махаме волюто. И без Waze, естествено, не може. Намик.